Какво си мислиш, като я гледаш? Не си мисля да ти кажа. Не си мисля да не мисля за глупост. А като трябва момента да дебатираш с тях, да си мерите знанията и компетенциите по бежанския въпрос по... Хора, да си мери знанието не означава това, което знаеш, не означава, че можеш. Ти мога да си най-гум учения професор и да си крадец по душа. И да си предател по същност. И да си изменник. Какво значение има, какво знаеш? Ма какво разбира светло от президентска работа? А какво разбира предна ли Фили Желю Желев или Петър Стоянов, какви сте или права? Какви са те, преди да станат президенти? Политици. Не, не са политици. Те са политически кадри. Те идват от голямата партия, излъчени. И хората се чуят, защо ние... Защо въобще има ли смисъл? Ами има смисъл за и... Така, аз съм президент на тия, които гласуват за мен. Тия, които гласуват за другите, се оправят. Но аз съм си президент на хората, които са гласували за мен. Това предишния път бяха 55. Но като не станеш президент, и какво? И това продължавах за следващата битка, парламентарна избор. Не е ли по-логично да се биеш там, на терена на народното събрание? Навсякъде трябва да участваш. В смисъл не е да участваш.